Не знаю, Майкл Чейз, да. Какова е по-пълно? Ули! Чекам да прелепи това. Свитка, че брат. Дай го да коляме. Не, чек ще го паза, ръката си роди, ще го дигне. Помата ще. Я не сега, я не стака с хрamo. Не, чек ще го паза. Май се опута. Има майка. Има чизър ти, бе! Ай, си това майка. Майка. Кой ме хвърли, брат? Много това.